Окей. Добре. И Бога си побълка. Гледайте! И пуснахме! Какъв е цвета? Целта е зелен. Ганя. Написал си ми нещо. Ма не мога да видя сега какво е за малко апарно. Зато е такова зелен. Аз какво натиснаха е? Ето. Не! Зелено! Не, шума! Добре. Боби, знаеш какво направих? Няма падам, бе! Ти падай! Ай, падай! Падай! Знаеш какво направих, Боби? Ти! Супер! Боби, знаеш какво направих? Такова. Натиснах едно копче и ми изчезнаха буквите, т.е. не буквите, а тези квадратчетата от тъгантая. Не видях какъв е цвета и накрая го видях и дойдох. Жълто. Падай, бе! Що не падаш? Да, хакерче, ти си хакерче, къде има такова зелен? Ето. Падай! Защо? Ребята, това е от тебе, ребята, да чувам. Где си ти? Аз скачам от мапа! Любима! Заспавам. Къде си ти? Не, това не си ти. Не. Где си ти, Бобо?